там надолу меха. Разбирате ли? Не съм виждала такива. И те се хвърлят и с таган искат да му отсекат ръката. Обаче таганът удря в кокала. И той там се хвърля. Единия убива, другия ранева, третия избягва. Надалян е работил. Неговата жена пък е била ясновидка. Баба Руса и са викали Тоталка. Понеже той бил кут с единия крак и са викали баба Тоталка. И тя е починала на 106 години. Някъде там 57 година. Тия години. 1848 година родена. 57 там тия години е починала. Не знам точно. И е познавала. И тук обикновено такива хора гледат така, ги мислят за малко така. Нали се сещате? Обаче като се видят назор, всички тичат през глава. Чичо Русо, Лелю Русо, помага. И тя помагала. Мен ми са разказвали, че са деца, са се базикали, подигравали с нея. А тя рекла, не се базикай с мене, ми иди да видиш кравата, че се е завила. А кравата е на оттатъчната бърчина. Разбирате? Там се е завила. И главата и краката на едно място, още малко ще се удуши. Кога отишли от тука, те тука са играли деца, кога отишли там, действително това. Тя отде ще види, отде ще знае. И други такива случаи ми са разказвали лично на мен. Била много талантлива жена, помагала на много хора. И се наричали Тоталка, баба Тоталка, и са идвали от съседните села. Да, от Мугла са идвали, от Бедин, от Брезе. Който се види назор, тича. Баба Тоталка в Гела ще им помогне. Тя помагала жената. На времето е било така. Който с каквото може помага. И аз мисля, че това са нормални неща. За добро или за зло и аз от ученичка така малко започнах да с лекарството и мъчки да помага. На много хора съм помагала. Има хора, които ми дължат буквално живота си. Мислите ли, че ми са благодарни? Не. Те се гаврят с мен. Подиграват ми се. Една нощ в един такъв голям снег, в 1:30 пристигна един от съседната махала. Хабърже, вика, кака умира сестрата. И аз грабнах кутията с лекарства при снега, а в падината съм затъвала до тука в сняг. С часове да се бори и да не мога да излезнат през. Като пили префърках, отидох, направих каквото се сеща за 15-20 минути. Тя има една атака от апендицит ли, не знам какво, коремна болка. Оправих положението. На другия ден тя се провиква. Помогна ми будалата. Подминах думите, обаче тя започна да ми пакости. Направо ми краде от градината. А аз от сняг до сняг копая по градината, за да изкара нещо за себе си и за децата си. А ти откъде ги разбираш? И това вече не мога да Откъде ги разбираш елачите? Откъде ги разбирам? Като се видиш назор, какво ще правиш? Например, за въглена. Аз го толкова научих, го знам от моята война, дето на времето ми. Дъщеря ми лежеше болна няколко дена. То нещо алергично към лекарства. Но аз не знаех, че... идва и Линдин. Утре е Линдина. И аз търся лекар, не мога да намеря. Цяла нощ си блъскам главата какво да направя. И се сетих, в махалата има 3 души лекари. Все някой ще им помогне. Нашински момчета. И тръгвам сутринта от къща на къща и се моля. Ами какво да ти кажем? Ликото таковата, наковата е спета още. На 3-та къща се разревах. Разплаках се. Когато Дора ми много болна, моли ти се каже на Гошо, ето много добър лекар, доктор Беевски, детски лекар в Смолян. Вика, Лико, като стане, ще му каже. И аз тръгнах, краката тежки, не мога да ти опиша какво. И си викам, кой знае кога ще стане, какво ще стане с моите Дора. Тя беше в 6-ти клас ученичка.
И в същия момент в съзнанието ми един спомен ми изкочи. Видях как на мене ми било лошо, как майка ме завела при война. Виждам огнището, как гори огъня от всичко и война взе една пръстена паница, си спомним даже и цвета на шарките, сложи вода и взе въглени от огнището, сложи и на пода. Така и ме кара да се разкръчи, се казва, и между краката ми долу. И тя минава около мене, ме обикаля 3 пъти и ми бая. Какво бая, не знам. И ми дава на 3 пъти да пие. И след малко играя с децата. И този спомен за мене беше спасението. И като дойдох, веднага го направих. И се опери са детето. Даже след обеда игра на Елиндин. Игра, а тя много обича да играе. И доктора, да е жив и здрав, мина. И му казах какво съм направила. Той вика, много добре. И аз си викам, така ли? Там после, като се видя на зор, хващам се за въглена и си казвам, що може там да помогне, защо да не може и тук да помогне. И съм разширила периметъра на полезното му действие на въглена и ми се иска да предам знанията на някой учен, който нещо да направи. Защото си мисли, че за екологията това е полезно, за работата с тия буклуците, нали? За много неща. Спасявала съм крави. Не ви се хваля, но това е действително. Кон